И здравейте хора, ние сме Diamond Boys BG и сега ще снимаме на CS 1.6 Knife Arena 1v1 тук с вашия приятел. И здравейте хора. правилата са прости, който първи направи 10 кила, печели, отиди си там във ъгъла. И нека да започваме. Фак. Аз съм по-добър от него, да знаете. Дали? Аре бе, какво се правиш? Ама аз имам оправдание, на мен ми лаги. И започнахме нова поредица на CS 1.6. What the... Мапа. Да. Както и да е, сега ще се продължим 0 на 0. Да, 0 на 0. Надявам се да се чувам. Да, но... Чакай. Много ли сме? И няма значение. Аз пак мога да те предизвикам. Да, аз мога да ти пукам и те. Ариде? Ай пак предизвикай. Предизвиках те. Излезна ми да добавя сървъра в този, за да ми стана. What the fuck? Те пак сега намериха да сме. Продължаваме хора. Точно така, продължаваме. Добре бе. Аз сам ти се дам. Да, знам. Сега че започвам. Чакам. Аз съм направя на 5. Ариде? Сега че започвам. Няма да ме биш. Како е? Няма да ме биш. Фак! Нищо не е свършило, докато не е приключило. И какво човек? Това по принцип малко странно на мене. Аз като натисна и ти като натиснеш и ти му отбърш. Оправдания, оправдания. Добре бе. Какво е, ще ме биш ли? Сега си представям да бия. Може? Фако е, всяко му биш. Те пак ти за агацията. Не! Стига! Не, фак! Стига е! Бихта! Аз ще се дадох бе. Давай! Аре бе, ти пък му се правиш. Аре, сега ти ме предизвикай. Аре, предизвикай. Ура! Аре, бе, предизвикай ме. Аз и късам така, брат. Ай, сега иди. Аре, сега да те предизвикам ли? Да, давай. Какво се пише, аз забравих? Фари, аре, ще предизвикам. Не се чудете, той има краткотрайна памет. И доста бързо забравя. Кой бе, какво ти говори? Какво говориш? Че имаш краткотрайна памет. Аз ли? Не знам някой друг да има в разговора. Аз какво направих бе? Забравил си как... Добре, той ще спре да го правя, забравих повече. Добре. За какво се... Трябва напред и назад, без другите. Все така става. Фако е... Ай. Ай, иди бе. Що аз да идвам? Ето. Какво е? Ето бе, нали си така. Аз идвам, ето идвам. Ей пак аз идвам. Добре, така. Айде сега сме 1 на 1. И последния и решаващ рунд. Чакай, аз два пъти да бих.
Не е вярно, не съм бил 2 пъти. Колко пъти къде? Един. Ага, и ти, и аз един. Ама много помня аз. Давай. Аз като ви казах, че исках на памет. Чакай секунда, искам да направя нещо. Много искаш. Как ти да ти не да има? Ауи. Какво беше? То те или иначе не ти дава като губиш с граната тук точки. Ага. Ей го мраза. Три на 3. Добре. Няма значение. Мраза. За сега е доста епично. Да. Добре, все това е тази глупост я правя, да дойда и да се завъртя. Не знам за какво правя тази глупост. Ама това ми коства играта. И не знам, изнервям се да го направя това нещо. Фак. Добре. Да. Сега решаващият рунд. И аз победих! Аз победих! Дадох ти са. Давай, давай! И хора, сега разбрахте кой е прото на Knife от нас. Мисля това да е за клипа. Бъдете с нас следващия път. И Утре ще качи нов клип на Майнкрафт. може и 2. И до